Милиарди се дадоха само за ВВС. И за съжаление най-тежките инциденти, Бог да ги прости. Вчера американско посолство излиза и казва, това е най-добрият самолет. Вашингтон, Съединените щати стоят зад него. Ние само си говорим за самолетите на Радев. Едно и също. Всеки ден. А цялата нова военна стратегия ги отписва самолетите. Всички минават на дронове. Добър ден. Там действително се разгоря някаква интрига. С участието на президента, с участието на Борисов, там примирието между двамата явно беше краткотрайно. Мисля, че с информацията, която беше изнесена и в последните дни, я предстои изслушване и в парламента по въпроса с F-16, ще са се изяснили повечето факти и така основания за съмнения, че ще получим работещи самолети, какъвто е казуса, не мисля, че следва да има. Единственият ни самолет F-16 или Fake 16 или Defect 16, както вече трябва да го наричаме, причини, защото се оказа, че не може да лети. Кога ще полети, не е много ясно. Кога ще дойде втория, който трябваше да дойде на 28 април, също не е много ясно. Първото нещо е разследване на всички хора, които са свързани с сделката за Fake 16. Трябва да има експертна оценка и този спор да се разреши на база на това, което се случи, защото е чисто една експертна ниво, защото слушам какво казва министъра на отбраната в момента и ще се съобразим с неговото мнение. А да влизам в личностни войни няма нужда, защото в крайна сметка